Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Условна присъда за турски гражданин направил опит да напусне страната ни през граничен пункт Кулата, представяйки неистински документи за самоличност, лицето е признало вината си. На 1 януари тази година турският гражданин е опитал да излезе през границата на България с Република Гърция без разрешението на надлежните органи на властта. Нарушителят съзнателно е ползвал пред служителите на гранично полицейско управление Петрич неистински чуждестранен официален документ, а именно лична карта на името на френски гражданин и френско свидетелство за управление на моторно превозно средство, издадено на името на друго лице. Турският гражданин се е признал за виновен. Съдът в Петрич постанови за извършените нарушения присъдите да бъдат условни с 3-годишен изпитателен срок. Използваната от нарушителя чужда лична карта ще бъде изпратена на посолството на Франция в България, а шофьорската книжка, издадена на името на френски гражданин, ще бъде отнета в полза на държавата и унищожена. Определението на районен съд Петрич е окончателно и не подлежи на обжалване. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.